И здравейте хора, днес ще изгледам една игра. Съжалявам, че доста време не съм качвал. И да, не от 7 месеца не съм качвал. Но чакайте. 1000 коинс. Чакайте. Не. Еми, да, почваме. Това? Не. Да, брат. Аз направо, брат, не знам кой. И да, ще ме убият. Чакайте. Да, брат. Хаха. О, no. Карл сме слаби. Не. Не, брат. Еми, хора, дет сме. Не. Не. Аз съм дет. Да, брат. Еми, да, хора. Аде сме. Не, това не е силно. Там де. Аз искам да съм за този. Добре, започваме. Не пак ли то? Yes! Не. Тук мога и да не го оцелям. Браве, смелчага! Yes! Добре, че идиш малко. Сега толкова. Айде! Убихме те. Най-сетне. Имам подарък и ми се пада. Пак 1000 коинс. Много яко. Още! Аз съм отчуден. Мога да си го купя. Айде! Добре. Не. Чао. Опа. Айде. Отиваш огъня ли? То направо
зараза. Бам! Готов, къде ще отида направо, да. Но си голям про. Айде бе, залагай! Оу! Гего. Yes sir! Yes sir! Суй, бро! Добре, хора. Справяме се много чудесно. То са ще не представено. Не може да се получи. О, голямата топка. Айде залягай, моето момче. О, това е много яко. Да. Охо. Добре. Хора, мисля още едно ниво да направим. Още две, де. Това ни е първото и после правим второ, така че защото аз съм малко. Нали, трябва да правя видеото. Ей, брат Гего, къде отива? Да. Охо! Той ме оцели. Чакайте, хора. Сан, колко брахме. Малко му набихме, бе. Все пак. О, но ме оцели, хах. Моля. Иш. Бам. Не, то ми хвърли балон, брат. Сериозно ли? Уху! Къде е той? Къде отиваш назад? Път назад не. Опа! Какво стана? Пребили се. Колко? Набихме носа. Аре бе, това малко напред. Сериозно? Пич, ти си шегуваш. Да, брат, ако беше дойдел малко по... Мале. Да, брат, аз лично му направих. Малко. Да, гледайте го наш. Сега ще умри, бе. Гадунка такава. Не ми се получи. Ау, миличко. Да, брат. Мис направо, всякъде мис. Огънята уби, не съм аз тълпи. Последното ниво. О, не! Този го мраз. Хора, да знаете, този е много. No fuel. Да. Айде, отивай да се изгориш в огъня. Да, върху мене чак. Моля те.
Ще изхъба за слабо, ще изхъба за слабо. Малко оцели. И сега сигурно ще ме оцели, както винаги. Да, брат, гледай се. Видяли бе. О, ти на близко, добре, аре, заври се. Да, гледай го. Fire. Опа! Ще закида! Миличка. Заминавай. Опа, не ме оцели. Сега като ти хвърля аз една топка. Перфект шот! Айде, залягай, моето момче. Дано ви харесва видеото. Чакайте. Дано ви харесва видеото и чао от мен.